Знаковите разстрели и политическата им употреба с анализ за това, което се случи, убийството на Красимир Каменов Къру в Южна Африка и връзките му с българския хаос в момента. На фокус е бившия следовател, адвокат Андрей Цветанов, който на времето разпитва Каменов след убийството на Георги Илиев. Здравейте, припомнихте. Здравейте първо. Здравейте. Припомнихте ми, че не сме се виждали от някъде 8-9 години. Да. Един разговор, който сме направили в сутрешния влог заедно с Георги Коритаров. Добре дошли. Благодаря ви за поканата. Кажете ми, повече от 30 години сте работили в националното следствие. Колко от знаковите убийства сте разследвали? Като бройка ми е трудно да отговоря, но поименно мога да кажа, примерно с оглед пострадали или обвиняеми. И Карамански, доколкото разбрах. Да, тези се броят знакови, както и някои, които може да се броят и битови. Примерно имам два случая, при които има издадени смъртни присъди, но не са изпълнени, разбира се. Едната е за двойно убийство, при която замениха с 30 години лишаване от свобода извършителя, подсъдимия, а пък другата е за тройно убийство. Също имаше смъртна присъда, след което беше заменена с доживотен без право на замяна. Но знаковите момчета от андерграунда ги познавате през годините. Попадали сте, разследвали сте ги. Иво Карамански беше, доколкото нали, тогава се водеше като знаков и като беше там някакъв едва ли не дон. Да, той беше първият, който Дмитрий Русович Минев ми беше обвиняем по две дела. Нали, Карамански също. Маринов, Красимир и Николай също бяха мои обвиняеми по дело. Маргините. Маргините, да, така наречените. Маргини. Твърде много в момента, дори кога нямам ясен спомен. Кога срещнахте за първи път? Аз споменах, но Красимир Каменов. Красимир Каменов за първи път го срещнах по делото, което работех за разследване убийството на Георги Илиев. Как попаднахте на него точно тогава като следовател? Каква беше връзката? Връзката, че тогава ВИС, нали, който беше вече ръководител Георги Илиев, наследи брат си Василий Илиев. Да, с него също съм срещали с Василий Илиев, но не е бил обвиняем. Около Методиев, заедно с Методи Методиев, тези двамата бяха Къро и Таки, така наречени. Нямаше как да не бъдат разпитани. Методи Методиев, имате предвид Мето Илиенски, така е известен. Точно така, да. И тогава след убийството ги викате двамата на разпит. Точно как така. Ви се сториха, Таки викате и Красимир Каменов, известен като Къро. Къро, как да. Те са били тогава млади момчета. Млади, 30-40 годишни, даже мисля, че так е по-млад. Той, Къро, колко се разбираме, 55 годишен. А от 2005-та така да е млади са. Разпитвахте във връзка с убийството. Във връзка с убийството. Кажете ми какво ви направи впечатление тогава. Направи впечатление първо, че това са момчета, които никак не са глупи, много интелигентни момчета. Страхуват се за живота си. Дойдоха с бронирани коли вътре в двора. И двамата. И двамата по-отделно, не в един същи ден. В този момент приятели ли са? Аз мисля, че са. Не е ставало дума дали са приятели, но те мисля, че и продължиха и после заедно да работят, тъй като очевидно те наследиха от вдовицата Майя бизнеса. Георги Илиев. Вдовицата на Георги Илиев, да. Как се разви той след? А всъщност тогава установи ли се нещо при разследването? От тези свидетелските показания на тези двамата не се установи. Друго си спомня, че мисля, че беше роден някъде в Видин на Къру и че е бивш боксер. Нали, това, той го съобщава. Към ония момент, вие знаехте ли вече с какво се занимава този човек? Не, аз нямам информация, която имат колегите оперативни работници. Но не се занимаваха с нормален щеп. Те са в тези групировки, които вършат престъпления. Завземат бизнеси, рекетират. После срещали ли сте го? Не, никога. Но тогава не се е установила някаква връзка с убийството? Не, то ние не търсехме и връзка с убийството. Той не мисля, че дори не беше заподозрян. Вие търсехте обстоятелствата? Обстоятелства, за да стигнем до извършителя на убийството. И в крайна сметка стигнахте ли тогава? Не, дори и по-късно не стигнахме. Никой не стига накрая до тия изводи. За жалост, десетки, даже бих казал стотици, останаха в статистиката като брой убийства неразкрити, което е за нашите служби, следствие, прокуратура и полиция
недобре свършена работа. Днес сте адвокат, но името му на Красимир Каменов излизаше през годините и около Златния гьол, и около заговор в последно време срещу главния прокурор Иван Гешев. Това се случи само преди 2 месеца. Тази информация беше шумно огласена. Според вас той покровителстван ли е бил от това, което от опита ви като следовател ви питам? Без съмнение покровителстван е бил. Без съмнение? Без съмнение. Кое ви дава това основание да смятате така? За да му... Както на главния прокурор беше предоставена поста да бъде главен прокурор назначен, така и на тези момчета, на Кърво, на Таки, им се дава възможност да развиват бизнес не много чист, не данъци да си плащат, нещо, което не е по установения ред. Усещането ви за главния прокурор е, че също е вършило определена работа там, която е покровителствена? Не, усещането ви за главния прокурор е, че този и предшестващия са назначени хора, които не са били един ден прокурори, и изведнъж стават главни прокурори. И ги назначава определен... Според вас, Красимир Каменов, от кого е покровителстван? От държавата? От определени кръгове по върховете, които имат нужда от някой, който да върши мръсната работа? Отговор ми е второ, от което казахте, защото... Помниш... Да не би да има трети, аз сега да преднамерено да ви трето, движа на някъде. Трето не знам, но помня, че когато господин Бойко Борисов беше главен секретар, ние с него дори и събота и неделя понякога се събирахме в сградата с Борисов. Той беше главен секретар, разбирахме в отдела за убийство. Да, и обсъждаме този, кого, примерно, в Амстердам, когато убиха... Как се казваше, вече забравих. Момент си, я ще се сетя. Да, Косо Самоковеца. Коя партия или кой го покровителства, кой може да поръча, нали, тези неща си ги обсъждахме. А защото... Борисов как ви се струваше тогава? Борисов тогава ми се струваше, че работиме заедно, работиме почтен човек, който не си жали и свободното време да сложиме ред някакси. Това запази ли ви се като усещане? После не, за жалост. Когато вече беше... Аз имаш, нали, той като вече не беше главен секретар, мисля, че... Като нагази в политиката. Колега, да, в политиката. Той отиде с много колеги, които едни станаха кметове, други в... Просто навсякъде се назначиха хора, полицаи, както и сега, нали, което ви казвам, че ме възмущава, че... Прокуратурата се оглавяват хора, завършили милиционерското училище, съдилища се ограничават. Много силно е това милиционерско училище? Да, много силно, но то виждате как си пращат смс-и от Висшия съдебен съвет хора, членове, които са завършили същото училище. Как си пращат, шеф е така, шеф е иначе. Такава е действителността, в която живеем. Кажете ми, според вас, Красимир Каменов разполагал ли е с информация, която е чувствителна? Най-вероятно е разполагал. Той... За да бъде съдбата му такава към днешна дата? Разполагал и то предполагам, че е доста сериозна, която не би трябвало да излезе наяве, някакси да се стигне до нея. Малко факти. Гешев обвинява Къру, че е кроял заговор за убийството му. Пуска записи от флашки преди 2 месеца. В тях се говори, че ще започне силна компроматна война срещу Гешев с цел да бъде махнат. 2 месеца по-късно, по първа точка, имаме силна компроматна война с цел да бъде махнат Гешев. И по втора, Красимир Каменов е мъртъв. Вие намирате ли връзка между тия 2 неща? Тя може да бъде... Може да има някаква, но то по-скоро опосредена връзка. Защото тя компроматната война едва ли идва от Къру срещу главния прокурор. Няма България човек, който да не се възмущава от... Смятате ли, че може да се търси логична връзка между смъртта на Каменов и съдбата на главния прокурор? Тя съдбата на главния прокурор най-малко е зависима от Каменов. Съдбата на главния прокурор те трябваше да бъде много отдавна решена, още преди да го назначат. Помните как Цацаров го натрапи, за да искаха да гласуват. Той нямаше качества... професионални такива, за да бъде главен прокурор. Назначен беше. Президентът отказа да подпише. Върнаха отново и беше назначен. Според вас, вървя в тази посока, за да ви питам, дали смятате, че, защото излиза вече такава връзка и от ЮАР, че се разследва, смятате ли, че българската връзка в това убийство е по-силна версия от останалите версии към момента? Няколко версии вече така прочетах.
не трябва да се подценява тази връзка българската. Вътрешният защото... министър Демерджиев казва, че трябва да дадат отговори и Иван Гешев, и между другото Борислав Сарафов, заради това, че на онази пресконференция преди два месеца вадят тези флашки, записи и така нататък, и казват, сега трябва да дадат отговори във връзка с убийството. Смятате ли, че е така? Смятам, че са длъжни да дадат такъв отговор, но кому да го дадат? Няма ли на кого? Еми, кой води делото, кой разследва делото. Тук със сигурност у нас е образувано паралелно дело, така беше практиката ни, такава ни беше и преди, когато в чужбина стане някое престъпление, свързано с български интереси, и у нас образуваме паралелно дело. Свекърът на Красимир Каменов, слушах вчера в Събуди, се е говорила пред наш колега Ясен Дараков. Той разказваше за това кога, как е разбрал и за смъртта на детето си, на дъщеря си. Но каза също така няколко неща, които бяха интересни. Той каза, че Красимир Каменов е бил сам срещу всички и че е имало много предатели около него. Според вас този човек трябва ли да бъде по-подробно разпитан? Определено трябва, защото... Питам очевидно, ви като следовател, как като мислите? Като следовател, задължително ще да го разпитам. И то щяхте. В спокойна обстановка да разкаже, тъй като очевидно има предвид конкретика някаква. Той не говори на посоки този човек. Имало е, в думите пък на Демерджиев, веднага след убийството на нашия вътрешен министър, имаше също един детайл, че преди няколко години в ЮАР е имало подобно убийство. Аз не си го спомнях, погледнах, видях, че 2018 година е имало друго знаково убийство. 50-годишният Анжел Димов и съпругата му са разстреляни в главата, в техния дом. Подобен модел, жените са разстреляни. Това какво говори? Това говори... Че трябва да се обследва и тая връзка. Дали има модел? Да, да се ликвидират свидетели, защото най-добри свидетели, мъртви свидетели. Нали? Затова... Затова тук са убити. Нали? Охранителя е нормално, но да убиеш и детегледачката... Разбрах от това, което днес четох, че са излязли някакви кадри за това, че 7-8 човека са нахлули, че е разбита предната врата, съседите не са чули нищо и след това са изнесли тези 7-8 човека. Вие какво си мислите от професионална гледна точка за това убийство? Коментирахте го съвсем накратко в първите дни, но сега, една седмица почти по-късно, ами, какво да мисля, след като не е като у нас, очевидно там каквото е събрано като доказателство от видеонаблюдение на жилището, на улиците, телефонни разговори, свидетелски показания, нищо не излиза. Просто няма, нали, там, как в България, разбира се, нали, първо се разказва, после се казва, че не е вярно, ама там нищо не излиза като информация и не може да се отговори еднозначно. Значи, ние знаем какво има Кърло, нали, вече, като, но има много неща, които не знаем за Кърло. Не знаем за войната му с други групировки, там, примерно, ако има в наркоразпространението, имоти там. Някакви интереси има, които са много сериозно засегнати. Според бащата, имотите ще бъдат загубени моментално. Това беше друг негов коментар, бащата на съпругата на Красимир Каменов, която беше убита. Той смята, че всичко това ще бъде иззето, може би, по някакъв начин. Ами той може би знае какви са местните закони там, може и да предполага. Не говори за бизнеса му в България, явно. А, за бизнеса му в България? Да. И няма как да стане. Та тук, доколкото знам съпругата, му истинската бившата съпруга, не Гергана Светлана или нещо такова беше, да. Мисля, че тя е собственик. Някаква друга, пак близка негова, тя е собственик на друго. Кажете нещо. Ми, кой е Красимир Каменов, според вас? Кой е този човек и какъв е в йерархията на андърграунда в България? Ами очевидно много издигнат и то тайно, защото нямаше официална информация преди това, освен тези, бил поръчал някакъв бивш полицай, по този полицай бил някакъв началник, но сега вече се занимавал с нередна дейност, нещо от незаконни цигари или не знам какво. И очевидно, или не са учители, какво, или там едва ли не. Не знам какво са събрали като доказателства колегите в папките, но нали, става дума, че ето това е основание да го обвиним, че е поръчител на убийството на Иванов. Малко информация има, поне за това какво... Според вас българските служби, българските разследващи разполагат ли с достатъчна информация?
Разследващите, предполагам, с част от информация, но оперативните служби разполагат информацията там и тя не всичко се дава на следствието, защото има ли причини, само когато има дела, тогава се дава информация, иначе тя се съхранява при тях. Няма как да не е наблюдаван от съответните служби и като поведение, и като, нали, все пак, нали, имаме и финансово разузнаване. Обвързвате ли този случай, пак ви питам от гледна точка на, на практиката и работата ви през годините като следовател, с политическата криза в момента и с този хаос, който настъпи около съдебната власт след искането за махането на Гешев? Като време съвпада, но просто не мога да говоря дали има връзка. Не е достатъчно, за да бъде направен извод. Не е достатъчно, но когато господин Гешев каже, че казваш, че става дума за съдебната власт, тя не е застрашена. Застрашена е само той и неговите заместници, които наистина не са на мястото си, по-моему. Според вас Иван Гешев ще бъде ли, на финала ви питам личното ви мнение от това, което наблюдавате, ще бъде ли освободен следващата седмица? Не знам как ще отговорят и дали ще бъде публикуван, ще влезе в сила този закон за 13 вместо 17. Но аз пък гласуващи имате предвид. Да, гласуващи. Особено искам да кажа, че все пак това са скъпи за нас хора. Аз в 16-та година получавах 6500 лева чисти. Те сега получават много повече. Той е на ден твърде скъпи се за народа, за който той казва. Аз, ако ме сменят, значи народа ще загуби много. Народа няма да загуби много, ако го сменят, защото първо си прави екскурзии за сметка на народа, обикаля земното кълбо, заплата висока, а и осъдени сме народа да плаща за лоши арести. Но човека казва да живее майка България. Така завършва. Добре. Да живее майка България. Благодаря ви много за гостуването. Също... Много интересни неща знаете. Ще ви снимаме съвсем скоро, за да разкажете част от случаите, по които сте работили. Останете с нас. Благодаря.